Както всеки ден, така и в деня на матча. Заедно сме един отбор. Lidl, официален партньор на УЕФА Евро 2024. Новата Rexona Advanced Protection с Body Heat Activated технология осигурява нон-стоп защита във всяка ситуация. Rexona те предпазва от изпотяване и неприятни миризми. 72 часа нон-стоп защита, активирана от телесната ти температура. Новата колекция на Match Attax Евро 24 е тук. Световно известни европейски звезди, автографи в определени пакети, нови Edge и Black лимитирани карти и мега рядката Career Celebration карта. Официалната Евро 24 Match Attax колекция от Tops вече в магазините. Пак изгоряхме по всевъзможни начини. За големите лоши изгаряния, които не смеем да пипнем, ползваме цикатридина спрей. Когато пък искаме мигновено усвояване без бели следи, прилагаме цикатридина мас. Често забравяме да се пазим от слънцето, но за супер помощ винаги разчитаме на цикатридина спрей и мас от Натурфарма. Епични емоции очакват футболните фенове, а ти си фен само на своя зингер с сусамова питка, пиле, маруля и майонеза. И дори не знаеш за новия ни фен зингер. KFC. 30 години епично вкусно. Нашите пътувания винаги с цялата компания и напълно заредени с чио чипс от качествени истински картофи. Чио! Забавлявай се по своя начин. Чио! Включи се в мача и опитай немския вкус на шампионата. Свински джулан и пикантни наденички. Лимитирани вкусове. Евро 2024 стикер колекция. Нови, редки, уникални, звездни играчи. Gold и Memory стикери и лимитирани стикери на легендарни играчи. Официалната Евро 24 стикер колекция от Tops вече в магазините. Новият Кодиак е вече в България. Елегантен дизайн, просторно купе, мощни двигатели. Новият Кодиак е с по-високо ниво асистиращи системи, модерен head-up дисплей и 13-инчов инфоразвлекателен дисплей. Усъвършенстваната система за динамичен контрол на шасито и задвижването 4x4 осигуряват безопасно придвижване на всеки терен. Само до 14 юли новият Кодиак е с шампионски подарък. Пакет бизнес на стойност 5500 лева. Шкода.